Добро утро! Добро утро от мен, Bear Grylls от Филибето. И днес за сутрешния поздрав реших да се включа на живо. Тук от Къра покрай Пловдив и да ви покажа просто находка така, която намерих в един така кръг. Само да обърна камерата. Ето ранно утро, мъгливо, роса, преди малко изгря слънцето и така по Къра вървим и съвсем случайно така попадам на един мицелен кръг, но понеже е много висока тревата, трябва просто да човек едва ли не да се гледа в краката, за да открие. Агарикус ренаксенс. Ето пичурки. Вижте, една след друга върват в кръга като войничета строени. Какви са хубави, големи. Само ги гледайте. Пресни, свежи. Една от най-добрите гъби така за мен. Вижте какво се случва все още. Дори не успявам да ги забележа във високата трева. И сега след малко, като преустановя предаването на живо, ще се разгледам по-хубаво и по-добре. Гледайте. Голяма, обаче свежа и с много месо. Ето. Има и съвсем мънички, които ще поостанат. Още някои ни разпъпили да изгледат, други в много хубава така възраст. Ами, това от мен исках просто така да ви покажа, за да видите в мицеления кръг. Горе-долу рано име, но явно тези дни ще са момента, защото тези пичурките избоят за 1-2 дена, максимум до седмица и после и край. Стават много жеги и всичко приключва. Така че успешен днеска работен ден за вас и уикенда си посетете местата с пичурки. Чао за сега от мен. Вие бяхте с Bear Grylls от Филибето. И в заключение да кажа, хубаво е така, като излизате рано сутрин, особено свободни хора, които не са ангажирани с работа да си правят обиколки, вместо да чакат сутрешен поздрав с кафенца и чайчета, да се включват така на живо и да показват сред природата и да се поздравяват оттам. Чао още веднъж! Всичко добро за всичките!